Драги зрители, по време на Международната журналистическа конференция «Ролята на журналистите» в световните събития, председателят на Национална асоциация «Сигурност» полковник Чавдар Петров коментира връзката между дейността на журналистите и сигурността на държавата. Уважаеми организатори, участници, български и чуждестранни гости на днешната Международна журналистическа конференция «Истината срещу фалшификациите». Ние ви посрещаме с най-топли и приятелски чувства и с добрите намерения да потърсим съвместно нови форми, начини и методи за борба с фалшивите новини, разпространявани по света и в нашите страни. Новини, които водят до промяна в глобалния свят, опити за налагане на политики на цели континенти, държави и народи. Чрез тях се предизвикват местни и регионални конфликти, налага се начин на живот на определени обществени и религиозни групи на цели народи, без да се съобразяват с това дали хората искат или приемат този налаган им начин на живот. Примерите са безброй. Фалшиви новини бяха причината за войната в бивша Югославия, довела до разпадането на тази държава и се заложиха конфликти за десетки години напред на Балканския полуостров. Пак фалшиви новини предизвикаха войните в Ирак, Сирия, Либия, арабските пролети в Египет и Тунис. Фалшивите новини са основен елемент от така наречените хибридни войни, приети като стратегия от всички големи играчи на световната сцена. По наши данни, в Съединените щати има над 5000 души, офицери от службите за национална сигурност, подготвящи и налагащи пред световните преси и медии, удобни за ЦРУ и Държавния департамент новини. В Китай тези хора са над 3500 души. В Русия над 2500 души. В Великобритания над 1000. Не знам колко са в НАТО, но господин Столтенберг признава, че използват елемента фалшиви новини за налагане и укрепване на режими в страни, нови членки на НАТО. Република България също не е подмината от тези процеси. През 70-те и 80-те години на миналия век държавата ни бе обвинена в опит за убийство на папата и в убийството на писателя Георги Марков. Нищо, че по-късно съдебните процеси оправдаха страната ни. През 2015 година тук един министър на Министерство на отбраната се опита да обяви война на Русия, ако помните. Добре, че никой не му обърна внимание тогава. Във вътрешен план фалшивите новини се използват за злепоставяне на определени лица, групи хора, обществени организации, партии, на всички, които не са удобни на власт имащите. И тук според мен възниква въпроса за отговорностите, съвестта и професионализма на журналистите. Да разграничат истината от лъжата и да я поднесат на обществото в такъв вид, който да го обединява и успокоява, а не да го разделя и противопоставя. На проведената преди един месец конференция за обществените медии, за ролята на обществените медии, бяха споделени много мнения и експертизи. Стигна се до извода, че обществените медии, а аз мисля, че и свободните журналисти, трябва да работят за защита на свободата, справедливостта, правата и законните интереси на гражданите. Да осигуряват достоверна информация на хората. Аз мисля, че трябва да споменем и за вредителската роля на неправителствените организации, финансирани от Джордж Сорос. Не само в България, а по мое мнение в цяла Европа. И опитите им чрез платени журналисти и псевдоексперти да разрушават националната идентичност, история, култура, духовност на народите. Важно е да споменем и така наречения двоен стандарт при отразяване на дадени случаи, и използването им за приложение на санкции и нагнетяване на напрежението в света и отделни региони. Най-пресни са случаите, така наречените Скрипал и убийството на журналиста от Саудитска Арабия Кашоги. Има ли изход от положението? Аз не знам дали има изход, но знам, че трябва да обединим усилия
и съвместно да се борим за запазване на собствената ни национална идентичност, култура, духовност, бит, социална справедливост. Само така можем да дадем отпор на фалшификациите и измислените лъжи.